В древността най-изтъкнатите европейски търговци са отправили на рисковано и дълго пътешествие, за да доставят за европейските благородници китайски порцелан, бляскава куприна и екзотични източни тайни. Няколко хилядолетия по-късно, когато вместо с кервани Европа и Великата стена се свързват с модерни транспортни средства, Великият път на куприната се наложи отново да бъде възстановен. Еволюцията на света и технологиите неизменно водят до необходимостта от нови енергийни източници. Битката за контрол върху ресурсите отново е актуална. Днес чрез политически преговори или откровенна експанзия, интереса на Запада към богатствата на изтока не е намалял. Още Хитлер е смятал завладяването на Каспийските находища за стратегическа победа. С разпадането на Съветския съюз, републиките от Кавказ и Централна Азия излязоха от контрола на великата сила, но в същото време изпаднаха в изолация и загубиха традиционни европейски партньори. Разклатените им икономики имат нужда от подкрепата на Запада, за да разработят алтернативни пътища за достъп до световните пазари, а огромните залежи от нефт и газ приковават международния интерес. Енергийните източници и необятните неразработени пазари са импулс да се възроди древния път на куприната. Програмата на Европейския съюз за транспортен коридор Европа-Кавказ-Азия, популярна с името Трасека, е насочена към създаването на регионална транспортна мрежа за нови връзки между двата континента. Старта е даден на конференцията в Брюксел през май 1993, в която участват министрите на търговията и транспорта на 5 Централно-Азиатски и 3 Кавказски републики. Прието е споразумение за внедряване на програма за техническо съдействие, която да се финансира от Европейския съюз и да подпомага развитието на транспортния коридор Запад-Исток през Черно море, Кавказ и Каспийско море до Централна Азия. Проектът Трасека преследва няколко цели – подкрепа на икономическата и политическа независимост на страните от Кавказ и Централна Азия чрез увеличаване възможностите за достъп до европейските и световни пазари, както и сътрудничеството между държавите в региона. До този момент са финансирани 28 изследвания за техническо съдействие на стойност 37 милиона евро и 10 инвестиционни проекта за рехабилитация на инфраструктурата за 48 милиона евро. После Бакинского саммита, где был подписан... След Бакинската конференция, където бе подписан основният международен договор с погодбата по международен транспорт, известна като договор за новия път на куприната или Трасека, се увеличи и интересът от страна на източноевропейските страни, в това число и България, за пряко участие в програмата Трасека. Впоследствие през март 2000 година в Тбилиси, където се проведе първата учредителна конференция на Междуправителствената комисия Трасека, България, заедно с Румъния и Турция, официално заявиха желанието си да се включат в програмата за техническа помощ. Конференцията в Тбилиси напълно поддържа молбата на българската страна и в момента въпросът стои за разглеждане пред съответните органи в Европейския съюз. Република България наряду с Румъния... Наличието на развит воден транспорт в страните от Черноморския басейн играе важна роля в формирането и обслужването на товаропотоците. В този смисъл, ключова роля в проекта е поверена и на България. Другите страни, които косвено ще получат икономически ефект от проекта Трасека, това са основно страните от двата края на този коридор, в Далечния изток и в Европа, България, Румъния и Турция. Като цяло, целта е да се подобри транспортната инфраструктура, да се рехабилитират автомобилните пътища и железопътната мрежа, да се усъвременят пристанищата, съвременни транспортни технологии да се изградят и чрез прилагане на единни и максимално благоприятни тарифи да се намалява себестойността на транспортните разходи. Голяма полза за българската икономика е наличието на пряка железопътна връзка от пролетта на 1999 година с Централна Азия и Кавказ, чрез използването на фериботната линия Варна-Иличовск, Поти и Батуми.
Параходство Български морски флот притежава фериботни кораби за превоз на ЖП вагони и цистерни. Най-голямото предимство на България е уникалната транспортна технология на фериботния комплекс край Варна. Тук се сменят талигите на превозените през Черно море вагони, за да могат да пътуват те по европейските пътища. Страната ни има добре развита транспортна инфраструктура, както и традиции в осигуряването на транзитния трафик. Във всички случаи целта е да се повиши рязко този товаропоток. Тук трябва да свържем и проекта Трасека с факта, че от 10-те паневропейски коридори в Централна и Източна Европа, 10 минават през България. Така че известният велик път на Куприната намира естествено продължение в няколко от тези 5 коридора. Според мен най-важният от тях е коридор номер 8. Коридор от Централна Азия през Кавказ до Черно море, към който транспортните експерти доскоро подхождаха скептично, вече е реалност. Динамично се изгражда и връзката му с трансевропейските мрежи. Увеличение поток на товари дава шансове за развитие на всяко от пристанищата по западното крайбрежие на Черно море. Конкуренцията е естествен момент и без конкуренция никакво движение напред не може да има. Но аз смятам, че както пристанищата в Бургас и Варна, така и Констанца си имат определени роли в програмата Трасека. Ние ще успеем да координираме транзитът през тези пристанища, за да не остане нито едно от тях в пасивна позиция. На България сътрудничеството в рамките на тази програма ще донесе пълно ангажиране на скъпо транспортно съоръжение като фериботния комплекс, което при други обстоятелства носи само загуби поради намаляване на търговските потоци към руските пазари. Трасека гарантира поток от транзитни товари, които ще съставят сериозен принос към националния бюджет. България е желан партньор за страните от Кавказ и Централна Азия не само заради връзките от миналото. Сега тя е посредник в взаимоотношенията им с Европейския съюз. Поскольку мы расцениваем программу Трасека как индикатор. Ние разчитаме на програма Трасека като на бъдещ индикатор на нашите отношения с Европейския съюз. Макар и председател на цялата организация, аз никога не забравям, че представям своята страна и нашия стремеж да се присъединим към голямото европейско семейство. Ние с голямо удоволствие очакваме момента, в който България ще стане пълноправен член на Европейския съюз. Защото така Грузия автоматично ще стане съсед на Европейския съюз. Достатъчно е само да се разходите по улиците на грузинската столица Тбилиси, за да напипате трескавия пулс на промените. В страната на границата между Европа и Азия, странностите са част от древни традиции и граничеща си над вяра в бъдещето. Колхида с майващите си богатства е само част от патриотична легенда. След отделянето от Съветския съюз, Грузия е с разбито стопанство и е изцяло зависима от мегаекономиката на бившата империя. Програма Трасека е онази глътка жива вода, на която се възлага надеждата за икономическо спасение. Географското положение на страната предопределя ролята и на основен свързващ фактор на източните страни с Европа. От тук на запад ще пътуват стоките и нефта от Каспийския регион. Това е една от малкото възможности за постъпление на свежи пари в грузинската икономика. Грузия и всички страни от Черноморския басейн имат много интересно и изгодно геополитическо положение, което ще бъде жалко, ако не се използва. Това е нашият най-ценен и най-важен продукт, който можем да предоставим на международната общност. Трасека е нашата специализация, с която можем да участваме на международния пазар на труда. Развитието на коридора Европа, Кавказ, Азия е именно този импулс за развитие на нашата икономика, който предлагаме на целия свят. Транспорта и комуникациите по правило носят високи доходи, вложенията по тях се изплащат бързо, а от друга страна са гаранция за политическа независимост. Паралелно с развитието на транспортните коридори се правят и първите стъпки в изграждането на комуникационна система. Вече е разработен проект за мрежа от оптични кабелни връзки между България и Грузия.
Развитието на този коридор способства за утвърждаването на независимостта и суверенитета на всички държави в региона, на първо място страните от Централна Азия и Кавказ, както и за развитието на Балканския полуостров и вашата страна. Транскавказския коридор създаде нова геополитическа функция на целия регион. Той ни определи ново място в световното разпределение на труда и изключително важната роля на Кавказския регион, където Грузия е ключова страна. Марджуни пишобли стяджари и саджаним швенецем хребставу. Голяма част от пътищата в Грузия не отговарят на европейските стандарти. Доскоро те са обслужвали главно руските военни бази на територията на страната, а днес трябва да бъдат пътни артерии на модерна икономика. Затова инвестициите се насочват предимно към рехабилитацията им и подобряване на инфраструктурата. В началото на програма Трасека Европейския съюз е отделил 5 милиона долара. В следващите няколко години финансирането се увеличава, като през 1997 година достига 25 милиона долара. Тези суми задоволяват незначителна част от потребностите по трасека, но подобна динамика позволява да бъдат осъществени множество малки проекти. Днес трасека се е превърнала в рекламен образ, който привлича чуждестранните инвеститори със своята надежност и бъдеще със стабилни икономически резултати. Например, Световната банка е предоставила на Грузия 35 милиона долара за развитие на пътищата. Кувейтския фонд за развитие е вложил 20 милиона. За ремонт на ЖП пътищата се усвоява кредит от 20 милиона долара, предоставени от Европейската банка. Първостепенна задача на програма Трасека бе техническа помощ към всички държави, за да приведем законодателството си в съответствие с европейското. Що се отнася до проектите за рехабилитация на пътищата, то това са отделни проекти и за не много големи суми и за това вървят трудно за сега. Все пак, стъпка по стъпка, те подобряват инфраструктурата, например, ферибота Варна или Чевск Поти. Финансират се и проекти, които са необходими за интеграцията на този коридор в европейската инфраструктура, като ферибота Баку, Туркменбаши и Красный мост, който е на границата ни с Азербайджан. Вратата на коридора към Европа е грузинското пристанище Потр. Това е бивш военен град, който в социалистическите времена е бил известен на света с завода за комети и преработвателните си фабрики за чай. Комети и колхиди отдавна вече не се строят, а през по-голямата част от времето в града има режим на тока и водата. Морските хора по икономическа принуда са се превърнали в фермери. Огромната безработица може да намалее само след развитието на региона като изходна точка на коридора за Европа. Пристанище Поти е един от инвестиционните проекти по трасека, който ще продължи да се развива. Цялата инфраструктура на пристанище Поти трябва да бъде готова за времето, когато товаропотокът рязко ще се увеличи. В рамките на този проект е построен железопътният фериботен комплекс, който днес свързва Потийския порт с Варна и Иличевск. Но ние не разчитаме само на програмата на Европейския съюз. Имаме съвместни инвестиционни проекти, където чуждестранните ни партньори и бъдещите инвеститори са заинтересовани да влагат пари в Потийското пристанище и изобщо в инфраструктурата на Грузия. Грант се стара на европейска общност. Сега в транспортния отрасъл на Грузия са ангажирани 100 000 човека. Годишно в бюджета на страната само от него постъпват около 50 милиона долара. Възможностите на Грузия с развитието на транспортния коридор тепърва ще се увеличават. Стратег на трасека в страната е президента Едуард Чеварнадзе. Както повечето бивши съветски ръководители в региона, той е заложил приоритетите, които осигуряват силна икономика и независима политика. С всички страни от този проект ние имаме подчертано добри отношения. Хубаво е, че имаме много идеи за развитието на трасека и за това, което е на Земята, пътищата и за космоса, имам предвид комуникациите. И във връзка с това трябват още инвестиции. Ние, ръководителите, когато се срещнем, ще трябва да обсъдим този въпрос,
как по-добре да използваме източниците на инвестиции. Всеки европейски шофьор в Грузия би се стреснал от странната мярка за продажба на бензин и нафта. През страната, в която горивото за автомобили се продава на буркани, преминава един от най-големите петролопроводи – Баку Супса. Терминала Супса се намира само на 12 км от Поти. Съоръжението дава възможност танкерите да бъдат товарени с суров петрол директно в открито море. От откриването на терминала през април миналата година до средата на август, оттам са изнесени 46 милиона барела суров петрол. Достъпа на Каспийски нефт до Европа е тайната на инвестиционния интерес от страна на Запада. През последните години в Азербайджан най-активно се развива нефтения сектор. По последни проучвания, доказаните залежи на нефт са около 1 милиард тона или 0,7% от световните запаси. Прогнозите сочат, че износът ще възлиза на 60-70 милиона тона нефт годишно. До този момент в икономиката на Азербайджан най-голямата част от инвестициите са постъпили по нефтената програма. Сега там работят 28 от най-големите световни компании. Общата сума на инвестициите в нефтената програма на страната са 3 милиарда долара. Важна задача е да се добива нефт, но още по-важна задача е да се достави на международните пазари. Затова Азербайджан реализира две основни програми. Първата, това е добиване на нефт от морското дъно и разработване на още повече нови и нови находища. А втората е създаването на нови пътища за доставка на суров петрол на международните пазари. Два са транспортните коридори за доставка на нефт в Европа – северен през Русия и западен през Грузия. По двата маршрута годишно могат да бъдат доставени само 10 милиона тона. През 2005 година Азербайджан ще добива 40 милиона тона нефт годишно и съществуващите връзки през Супса и Новоросийск ще бъдат недостатъчни. От сега се търсят алтернативни пътища за Каспийския петрол към международните пазари. При определени условия трасето на черното злато може да минава през Грузия и България. Ако у вас има компании, които имат желание да купуват азербайджански нефт и да го преработват в България, ние ще бъдем радостни. Но с доставка за държавни компании не се занимаваме. Когато нарасне износът на петрол през Новоросийск и Супса или чрез износния тръбопровод, мисля, че част от този петрол може да бъде пренасен в Европа през България. Трябва да се търсят пътища за доставка на петрол за източна и централна Европа. За това ще се наложи използването на ферибота до България и тогава част от суровия петрол може да бъде транспортиран в Европа, част от него да остава в нефтопреработвателните предприятия в България. Що се отнася до другите две възможности, тръбопроводите, ние вече имаме възможност да изнасяме през Новоросийск. И ако говорим за Бургас-Александрополис, то трябва да знаем колко ще ни струва доставката на нефт. Най-ефективен за нас е пътят, който осигурява независимост за провеждането на собствена политика. Това е пътят с излаз на Средиземно море през Джейхан, Турция. Нефтът променя вида на Азербайджан със скоростта на светлината. Столицата Баку днес съчетава традиционната ориенталска архитектура с хипермодерни сгради от стъкло и алуминий. Постепенно земята на огньовете се превръща във втори Кувейт. А хората отдавна живеят с темповете на модерни комуникации и технологии, като в същото време не се отделят от традициите. Шарените ориенталски пазари са пренаситени от чужда стока, което пък е пречка за развитие на собственото производство. Товаропотоците по коридора значително ще се променят по вид и обем, когато се активизира промишлеността, но за сега 70-75% от товарите по коридора са нефт и нефтени продукти, в това число от Туркменистан и Казахстан.
По програма Трасека до сега в страната са влезли твърде скромни инвестиции за рехабилитация на пътищата. Исламската банка за развитие е отделила 40 милиона долара. Текат преговори с Европейската банка. Разчетите сочат, че инвестициите в пътната мрежа на Азербайджан могат да се изплатят за 25-30 години. Разбира се, по този западен участък от Баку до границата с Грузия е необходимо да има европейски тип автобан, защото потокът от автомобили е голям. Пропускателната способност на сегашния път е малка и това е един опасен път. Тази година за рехабилитация на пътищата са постъпили около 2 милиона евро, но те не са само за автомобилните пътища, но и за железопътните. Това са много малки суми за тази цел. Ако в Европа 1 километър струва около 1 милион долара, в Азербайджан той ще струва два пъти по-малко. Но въпреки всичко са необходими средства от порядъка на 500-600 милиона долара, за да съответстват тези пътища на европейските. В Азербайджан още търсят българските стоки. Има възможност за създаване и на смесени предприятия. Търговският обмен между нашите страни в момента се поддържа главно от транзита на стоки и нефтопродукти по фериботната линия Варна-Поти. Тези отношения могат да бъдат стимулирани и чрез работата на Междуправителствената комисия, чието заседание беше през месец май в България. Когато през май аз бях в България, казах на моите приятели, че трябва да има заинтересованост на българската страна и държавните органи и че е време да се занимава с маркетинг и рекламиране. За момента смятам, че фериботът не работи достатъчно ефективно, т.е. не е плътно натоварен и иска ми се да работи още по-добре, за да има достатъчно условия за нормално развитие на този коридор. Когато говорим за трасека, не можем да пропуснем и проблемите. Казват, че само така изпъквали достоинствата. В мегапроект като трасека най-трудно е да се координират интересите. Нужно е време, за да се синхронизира законодателството на страните участнички с европейското. Според подписаното вече споразумение за трасека, трябва да бъдат единни и митническите такси и документи. Колкото по-бързо бъде постигнато съгласие по тези най-важни въпроси, толкова по-бързо транспортния коридор Европа-Кавказ-Азия ще стане по-конкурентоспособен и предпочитан от транспортните фирми. И бъдещата работа на Междуправителствения комитет Трасека ще се насочи именно към решаването на този проблем. Това е един изключително важен проект за целия регион. До сега много е направено и много предстои да бъде направено. Ние като пристанище не сме удовлетворени, защото много от участниците не изпълняват своите ангажименти и има моменти, в които коридорът става неконкурентен в сравнение с други пътища. При това се губят товари и загубите не са само за пристанище Поти, за грузинските железници или Грузия като цяло, но и за България и други страни, които участват в коридора. В Бакинското споразумение като цяло се предвиждат отстъпки за тарифите за транзитен превоз до 50%. И Грузия, и Азербайджан, и другите страни изпълняват това в размер на 50%. Но има страни, които изобщо не са се присъединили към тази част от споразумението и в този момент изобщо се отказаха от отстъпки. Но аз смятам, че това са първите крачки, които ще се коригират в бъдеще, въпреки неразбирателствата между ръководителите на транспортните структури, които определят тарифите. В този случай ние ще използваме механизми, които са ни дадени в ръцете от самото споразумение. Но я считаю, что это все-таки первые шаги. Време, цена и сигурност. Това са основните параметри, по които се оценява конкурентоспособността на транспортните коридори. Ако не се решат проблемите по програма Трасека, товарите отново ще бъдат насочени по трасетата на север през Русия и юг през Иран. Чрез Транскавказския коридор Запада изпълнява три задачи едновременно. Да взема пазари за собствените икономики, укрепва независимостта на републиките от Русия и създава нова геополитическа ос, с която прекъсва собствената си зависимост от нефтените ресурси на Персийския залив. Русия вече понася големи икономически загуби от пренасочването на товаропотока по Транскавказския коридор и отстоява позициите си с по-ниски транзитни ЖП и пристанищни такси.
Регионалните конфликти често поставят под въпрос сигурността на коридора Европа-Кавказ-Азия. Големи обеми транзитни товари се пренасочват и на юг през Иран и пристанището Бандер-Абас. Аз тук искам да подчертая, че съм за конкуренцията, но ако тя е в приемливи и разрешени форми, смятам, че в бъдеще ще очакваме по-доброжелателен подход към нашите идеи и цели и към развитието на великият път на Куприната. За съжаление, сега това не се получава съвсем. Аз отделям много внимание и усилия да се гарантира обществена поддръжка на трасека на великия път на Куприната. Всички коридори имат право да съществуват. Колкото повече коридори, толкова по-добре се развиват и икономиките на държавите. Има стара латинска поговорка, че пътят – това е животът. Via est vita. Стара латинска е така поговорка, че дорога – это жизнь. Via est vita. Пътуващите хора в Грузия си имат покровител – Симба. В негова чест е издигнат параклис и всеки, който минава по пътя край него, си пожелава нещо и хвърля монета, за да се сбъдне желанието му. Всички странници по пътищата се надяват на Симба, за да превърне в реалност техните желания. Затова около параклиса хвърлят монети и християни, и мюсюлмани, и тези, които пътуват само към столицата, и тези, които продължават отвъд границите на Грузия по великия път на Куприната. Пътя, който носи живот и благоденствие на древни народи и открива екзотични източни тайни на европейците. Пътя, който обединява хората на два континента – Европа и Азия.